Бас ловя, че си усложнявате живота, защото слагате плика за боклук ето така. Първо го натъпквате. После дърпате. Дигате рапката. Отпъхвам. Дърпам. Единият ъгъл вече се измъква. Опъвам. Това се свлича. Бутам го. Дърпам. Докато в един момент не трябва да започнеш от начало. И тогава си казваш: абсурд! Дари! Да! Яла, мамо, ти да го оправиш това. Ето! Докато не разбрах, че пликът не се тъпче, той се обува. Като го обувате върху коша и с едно движение го бутате навътре. Има два типа хора. Тези, които още се борят с плика. Такива като мен, на които това вече не им се налага. За още умни глупости, последвай Сара Ченел.